е Мак 10-ката. Това да е Мак 10. Дига бе. Мое! Вътре е. Върна. Мое бати колата изеде. Рампа един чува. Ато. Да, клоус рампа. Ато! Да, бе, да. Браво. Добре бе, колко пати да бъде, че тича там? Бате, деби тъпил спрей. Откри не видим светли, брат. Да си. Заре бе, светли. Аре бе, брат! Туре, една тури! Дай на война. Другият там острен. Браво. Здравейте хора, аз съм Камен, тук съм да ви помоля да се абонирате на моя канал в YouTube, защото 90% от хората, които гледат видеята ми, не сте се абонирали. Ако ви харесва това, което правя, го направете. А сега ви пожелавам приятно гледате. Те не знаят дали че съм тука. Мисъл. Вие са силвари. Мамко, много съм добър, мамко. На тази видеоигра, много съм добър. Чета. Идват си ти. То с бомбата, така не по него диеме. Мамка, много съм добър. Това става, е. Мама ти деба, това гадна! Долу. За тебе. Мамка му. Найс. Доното си виж. Мамка му. Много съм добър на тази игра. Да ви забърза. Бъди мъж. Са shift. Ей, подавай да знам къде е. Плати! Чуго, сити. Заби ми. Ясно. Сити. Тръчи. Изпущия. Няма на глава. Мамка му. Един джам, един конектор, бе. Видя ли го е? На джънгъл ти е? Рахме. Коцка запали, там е лъзе. Ема, брат. Утепат. Изезнал джънгъл. На джунгъл. Крис. Уйде конектор. Знаеш. Вече. Да. Смени позиция, не си така. Дост. Феква са. 3 секунди. Нека се проба. Към бът. Добре, дайте на това. Марки. Джангъл и Сити. Браво, коцка! Машино! Не, котката аз ти казах, той като ги почне направо ги няма никакви вече. Я мислих, че е труп това, брат. Пека ли? С глава е. Тук Една пусто, граната, да. една граната, пете тук. И двамата са лоу. Една граната, бе! Тихо бе. Заеби го, аре. Ютилитито за другата игра пак. Window може би чупите да се качи. И двамата са много лоу. Там е още. Не. Браво. Какво е утилити, бе? Ака. Нямаш време. Браво. Че. Когато съм играл тази игра. На сайта има шаратка. Да, знам, ама това беше с бомбата. Тайм как е. Браво, Шкаро. Нема тръпна. По водата чува. Леле, то ме чу.
Da, bate, къде че ме чекаш? Улева. Пушка наша, всичко наша, бат. Лошо. Двама долу. Има да те подаде, бе, букли. О, още ми значи. Темпо. Темпо. Те паднано. Okay, I'm setting it down here. Fire in the hole! I'm defusing the bomb.